13, оттатък бяха 15. Сега 10 коли бяха тук, почваме. 11, 12. Ами 8 минути показаха от румънската страна, дойдоха 16 тира и 33 леки автомобила, включително автобуси и микробуси. От българска страна необходимостта беше 40 леки коли с автобуси и микробуси и 20 тира. Това много или малко е? Ами в сравнение с миналата година, когато не бяхме в Шенген, когато имаше ремонт, пропускахме около 12 тира и около 22 коли. Румънска поезия, която предстои, и преводачката Лора Ненковска, която преведе и интервюто ми с румънската писателка Ралука Нат. Очакваме с нетърпение антологията. Сирийските бежанци от арабски и турски происход отправят се заплахи с разправа и има индикации, че част от тях са снабдили с главни оръжия. Пребиваващите в регистрационното една пълноценна връзка. Y siento dolor. Quisiera saber de tu ayer, mi corazón. Recuerdo el calor de tu querer, mi amor, llévame a tu amanecer. Quiéreme en tu soledad.